Здравейте! Аз съм Румен и това е Екоико. Изграждането на автомобилна алея не е твърде сложно, стига да се спазват някои основни правила. Моето място е дълго 100 метра и тясно откъм улицата, да се наложи да правя над 50 метра автомобилна алея и навес за 2 коли. Ето какво мога да споделя, след като понавлязох в темата на теория и на практика. Първо, за основа са нужни поне 40-50 см настилка от едър и ситен чакъл и пясък, които е добре да се трамбоват. Второ, начертайте всички необходими комуникации с двора, тръби и кабели и ако ще пресичат алеята, положете ги още под основата. Най-добре е кабелите също да бъдат в тръби, можете да си оставите и една резервна затапена за всеки случай. Трето, ширината на алеята да е поне 3 метра, за да можете спокойно да карате и назад. Четвърто, входният портал направете поне с 1 метър по-широк, особено ако уличката пред вас е тясна, а имате перпендикулярен завой на влизане. Пето, радиусът на завой на алеята трябва да е по-голям от радиуса на завой на колата, т.е. поне 12-12,5 метра. Шесто, при равно място оставете малък напречен наклон за оттичане на водата. 2% обикновено са достатъчни. Ако имате и надлъжен наклон към дома, може да увеличите напречния да е по-голям от надлъжния. Седмо, при окантването гледайте бордюрът да не излиза над нивото на алеята, за да си облегчите чистенето и от листа и сняг. Осмо, за навес за коли обичайният размер е поне 6 на 3,5 метра за една и 6 на 6 метра за 2 коли, а за гараж си трябва поне половин метър повече. Девето, ако не искате да излизате назад, ще ви трябва и обръщало, малко по-широко от алеята и по-дълго от колата, т.е. поне 6 на 3,5 метра. Десето, при избора на настилка оценявайте не само цена и външен вид, а и трайност и възможности за поддръжка и чистене, но за това ще поговорим в следващия клип. Чао!